Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси преди Гран При на Корея. Много интересни теми повдигате тази седмица. Отново една голяма част от тях са свързани с техниката във Формула 1, но и с управлението на екипите, с възможните начини, по които би могло да се развие първенството в неговата заключителна част тази година. Искам да започна първо с въпроса на Евгений Тодоров, наш читател, който живее в Германия, който повдига една страшно интересна тема, около която много се шуми напоследък, а именно възможността или по-скоро хипотезите, че вероятно в автомобила на Себастиан Фетел би могло да има някакъв тип система от типа на Traction Control, който да е в основата на това великолепно представяне, което наблюдахме от страна на Фетел и на Red Bull по време на Гран При на Сингапур. Огромната разлика, особено в тази първа обиколка след прибирането на автомобила на сигурността по време на състезанието в Сингапур, даде храна за изключително много коментари и анализи, възможни хипотези за това как действително толкова голямо превъзходство получи Себастиан Фетел в рамките само на един тур в хода на преварата за Гран При на Сингапур спрямо Нико Росберг и неговия Мерцедес. Като анализите на ситуацията на самото състезание, разбира се, са много и са свързани с различни компоненти, като се започна от това, че Фетел беше с по-нови гуми, предното крило на Нико бе повредено, т.е. от тук само биха могли да дойдат някакви десети, някаква секунда в представянето на двамата. По-доброто загряване на гумите от страна на Фетел също е фактор, който би могъл да повлияе на тази огромна разлика от 2 секунди и половина, че и повече, която имаше между тях. Но от друга страна, действително, тази дистанция, тази бързина, която демонстрира Фетел в хода на цялото състезание в Сингапур, доведе до възможни и други гледни точки към неговото превъзходство. Именно такава гледна точка е тази на Карло Минарди, която при това е базирана на неговите собствени наблюдения, на един от най-бавните завои на трасето, където той много внимателно в продължение на 2 часа по време на състезанието на тренировките преди това е стоял и наблюдавал внимателно преминаването на автомобилите. Та според неговите наблюдения Фетел буквално излиза с 50 метра преди всички останали, подава много по-рано газ, автомобила му ускорява значително по-добре от всички останали и най-любопитната част, може би, от неговия коментар е свързана с звука на двигателя, който според Джанкарло Минарди звучи сякаш работи на 4 цилиндъра, а не на 8. Тоест има някаква така звукова, може би, илюзия за него, че би могло под някаква форма да работи тип Traction Control, който да гаси някои от цилиндрите, за да не се подава толкова голяма енергия към колелата, които да водят до превъртане. Всъщност, в основата на работата на всеки Traction Control е именно това. Невъзможността, предпазването на автомобила от превъртане на колелата чрез една или друга технология. Възможно ли е наистина и какво би могло да бъде едно подобно устройство в автомобила на Себастиан Фетел? Специално подчертавам автомобила на Себастиан Фетел, защото според Минарди, според много анализатори, има разлика много сериозна и в самата работа на двигателите в двете коли на Red Bull между движението на Себастиан Фетел и това на Марко Ебел. Има видими разлики, дори и звукови, според, пак казвам, Джанкарло Минарди. Безкрайно любопитна е темата, много е дълга, много възможности, според много инженери и специалисти, би могло, въпреки всичко, да има за подобна намеса на техниката в движението на колата, така че дори да подава пилота пълна газ, не цялата енергия от двигателя да отива към колелата, т.е. да има някаква намеса електрониката, нещо, което е забранено, но как би могло да стане това? Най-разпространената теория е, че вероятно
Системата CARES се включва точно в този момент, т.е. тя черпи част от енергията, тя не се отделя към гумите, за да няма това превъртане. В същото време се пълни батерията на системата CARES. Вместо всичко това, зареждането на CARES да става при спиране, така както постановява регламента. Всеизвестно е, че FIA разполага с целия софтуер на всеки един от автомобилите във всяко едно състезание, всички програми за работа на двигателя, всичко е налично. Работата на CARES също. Но няма пряка връзка, която би могла да се хване при едно евентуално включване на CARES при ускорение. Поне така твърдят хора, които се занимават специално с електрониката в Формула 1. Не съм убеден, че това е 100% вярна теория, но една от възможностите за подобна намеса, именно включването на CARES, не при спиране, при ускорение. Дали е така, пак казвам, не съм сигурен. Просто разказвам ви онова, което смятам за интересно и за така най-вероятната хипотеза в работата на една, ако изобщо има подобна такава система в болида на Себастиан Фетел. Друга много интересна възможност е, разбира се, използването отново на изгорелите газове, технология, в която Red Bull е много-много пред всички останали. Нови оформления на пода, на тези кутии в пода с обдухването на дифузиорите, с изгорелите газове, които практически не престават да излизат от ауспусите по време на движението на колите на Red Bull, независимо, че Фетел и Марко Ебер си дигат кръка от гъста, продължава двигателя да работи, което е пак на ръба на правилата. Куанда ефектите също са, макар че ауспусите бяха преместени много по-нагоре в корпуса, продължават да действат. И изобщо цялата тази технология, развитие на автомобила, именно в този аспект е толкова превъзхождащо всички останали, че нищо чудно и в него да е тази голяма разлика. Пък разликата в звука да идва именно от това различно оформяне на задната част на колата и на тези канали, които са на пода, за които писахме в някои от предишните броеве на нашето списание. Даже Люба успя да ги снима и ги имаме на снимка как са направени от карбон върху самия пот. Дали това е причината за тази гигантска разлика между темпото на Фетел и на останалите? Останалите всъщност бяха затворени зад Нико Росберг, така че ако приемем, че счупеното крило на Нико Росберг пък е причина за голямата разлика между неговото темпо и това на Себастиан Фетел, трябва много, много да сме внимателни във всички тези коментари и тези. В същото време обаче е абсолютно вярна една друга теория на Джеймс Алън, който също разглежда въпроса за възможното използване на тракшен контрол от страна на Себастиан Фетел и на Red Bull в последното състезание, според когото по принцип Red Bull е конструиран с поглед към движението, към излизането от бавните завои. Като изчислението е, че 25% от всички завои в целия световен шампионат на Формула 1 са бавни завои. Завои с темпо под 130 км в час. И цялото внимание на Адриан Ньюи и на Red Bull е било концентрирано именно върху добрата скорост, върху излизането на колите от този тип завой. Постигнали са в Red Bull една съвършена конструкция по отношение на работата на двигателя в хармония с Renault, значи картите за управление на двигателите Renault с колата на Red Bull, с управлението на Себастиан Фетел водят според част от, така според мен, по реалистичните теории до обяснението за тези големи разлики, които се получиха в последното състезание. И не на последно място, тя да отбележим това, че в Сингапур има 23 завоя. По-голямата част от тях са бавни, точно от този тип. И тогава, точно в Сингапур, някак си се видя най-голямата разлика между представянето на Red Bull и на Mercedes. Продължава наистина коментирането на представянето на Фетел и на тази смазваща преднина, с която той победи всички останали в последното състезание в Корея. Първият и третия сектор отново са с много такива тилки, остри завои, които вероятно ще бъдат зона, в която
пак ще бъде концентрирано вниманието за представянето на Фетел и на Red Bull. Много, много интересно ще бъде да наблюдаваме и да чуем какво ще кажат техническите комисари по време на състезанието в Корея, защото съм убеден, че след този шум, който се дига през последните дни около темата за възможния тракшен в колата на Фетел, ще има допълнителни проверки, ще има въпроси, ще има много, много анализи. Част от тях със сигурност коректни и друга част не толкова, но действително в историята на Формула 1 винаги, когато има подобна хегемония, тогава, когато един отбор, един пилот се откъсне толкова пред останалите, започват да се появяват и съмнения къде основателни и къде не толкова за използване на нередовни системи, на системи, които не позволяват, не са позволени формално от правилата, но ги заобикалят или изобщо се търси някакъв тип използване на техниката, начин по който другите не работят. Да видим действително какво ще е развитието на тази тема, но за момента тя е страшно, страшно любопитна. Нека обаче приключим с нея и да продължим с така, друга част от вашите въпроси. Част от тях всъщност пак имат пряка връзка с тракшен контрола, с използването на системата KERS. И една група въпроси ми е задал инженер Ивайло Върбичков, който се интересува основно от скоростните кутии в Формула 1, като ме пита какъв тип са те, с два съединители ли са, с три ли са, управляеми ли са, хидротрансформаторни ли са, каква е скоростта на включване на предавките, колко тежат скоростните кутии, производителите на скоростни кутии или правят трансмисиите за Формула 1 или самите отбори, колко са предавките, които има в регламента, ще има ли промени за следващата година. Много, много въпроси. Просто мога да отговарям на всеки един по-отделно, но само искам да отбележа няколко, така за мен, безкрайно любопитни факта в тази връзка. Значи във Формула 1 автоматичните скоростни кутии са забранени. Броя на предавките е ограничен. В момента скоростните кутии са с 7 предавки плюс задна. От следващата година е разрешено използването на 8 предавки плюс задна. Предавките са много ясно дефинирани от правилата. Трябва да има задължително превключване на предавки. Т.е. не може да има вариаторни скоростни кутии, автоматични скоростни кутии, безстепенни скоростни кутии, какъвто и ще тип те да бъдат. Зъбните колела вътре в самата скоростна кутия също са строго регламентирани. Те трябва да бъдат с минимална дебелина на зъбите 12 мм. Максималният наклон на зъбчетата е 10 градуса. Не може да има промяна в тези параметри. Двойките зъбни колела заедно с техните оси трябва да тежат най-малко 600 грама. Като цяло съвременните скоростни кутии във Формула 1 с карбоновите си корпуси тежат някъде от порядка на около 30 кг. Под 30 кг са най-добрите образци, а цената на една скоростна кутия е около 65 000 паунда. Това е един от скъпите компоненти във формулата, но като цяло в скоростните кутии няма особено голяма разлика в момента. Тоест, скоростните кутии са един от компонентите, които много малко предимство биха могли да дадат на един отбор спрямо от друг. По време на състезанието в Монца правих интервю с Отмар Шафнауер от Force India. Те използват скоростни кутии от McLaren и той така с усмивка ми каза, че това е един от компонентите, който има най-изравнени характеристики в цялата Формула 1. Тъй, че дали ще ли да купят от McLaren или от Ferrari, всъщност няма кой знае какво значение и като тегло, и като скорост, и като работа на скоростната кутия. Пак във връзка с темата, която разисквахме преди малко за възможния тракшен контрол или по-скоро вероятността, нещо подобно да се използва в Формула 1, трябва да отбележим, че и по отношение на
трансмисиите също има много строги изисквания от страна на FIA. Съединителите, например, трябва да бъдат, първо, че има само един съединител, той може да е многодисков, те са около 10 см диаметър, 12 см максимум, тежат около килограм, килограм и половина най-много. Съединителите, например, трябва да бъдат под пряката връзка на управлението на пилота. Говорили сме за стартирането, включването на съединителя, освобождаването му с другата планка при управлението, при стартирането на автомобила. Друг ключов елемент в управлението на скоростната кутия и при превключването на предавките е, например, този, че от момента, в който пилота чукне планката, до превключването долу на скоростната кутия, на включването на двойката задни колела, трябва да има най-много 80 милисекунди. Тоест, не може това да стане по-бързо, защото тогава един вид няма живото превключване. Самото превключване на предавките при сваляне и при повишаване на предавките става с точно регламентирано от правилата време. При сваляне 300 милисекунди, при повишаване 200 милисекунди. Това са параметри, които са зададени от FIA. При всички случаи това е изключително висока скорост. Приблизително на времето в BMW бяха дали един пример, че скоростите се превключват, предавките се превключват във Формула 1 50 пъти по-бързо, колкото мига клепача на окото на човек. Но все пак, пак повтарям, най-важното изискване в регламента е да има отделни предавки, строго дефинирани. Двойките зъбни колела са също част от предварително зададените параметри в Формула 1, 30 двойки зъбни колела, които се хомологират от FIA и между които може да се избира на всяка една писта съответния ред, който е най-удобен за преминаването на всяка една от обиколките. Мисля, че и с тази тема можем още доста да говорим. Още един интересен момент в нея е, че при стартиране от 0 до достигането на 100 км в час, пилота има право само на една смяна на предавките. Ако изобщо иска да я прави, разбира се, може да ускори от 0 до 100 само на първа. Но няма право на повече от една, за да се избегне пак работата на тракшен контрола. Още така два въпроса имаме за днес. Един от тях е на Ангел Павлов, който ме пита какви са моите впечатления от филма с пълна газ и как съм го видял през моите очи. Моите впечатления от филма с пълна газ, който вече върви по екраните, са тези, че това е едно великолепно произведение. Много хубаво е направен като кинематография, от една страна. От друга страна, смятам, че е много широк кръг от хора, които не са толкова навътре в Формула 1, в самите състезания, особено пък в историята 76-та година и всичко останало, ще се насладят на една гигантска битка между двама души. Значи Рон Хауърд, режисьора на филма, е подчертал някои събития. Някои детайли във филма не са съвсем съответстващи на реалните събития през 76-та година. Има компресия на образите, но при всички случаи е много любопитна картината, която излиза на екрана, и за мен е едно великолепно произведение. От автомобилна гледна точка пък кадрите с движението на колите отблизо, с скоростта, която човек може да усети докато седи в салона, са страхотни. Всичко е направено по един превъзходен, много професионален начин. Автомобилите са истински. Само 2 минути, малко повече от 2 минути са документалните кадри в филма, но всичко е направено сякаш човек попада в онази епоха в средата на 70-те години. Хубав филм, определено сполучлив. Според мен успеха ще бъде неминуем, защото и самите хора във Формула 1, и Ники Лауда, до някъде и познаващите Джеймс Хънт, са абсолютно единодушни, че играта на актьорите съответства напълно на състезателите. Просто от всяка една гледна точка
произведението е много, много добро. И последният въпрос е на Георги Караджов, който ми изпратил две снимки от състезанието в Сингапур с разликите в конфигурациите на предните части на автомобилите на Фернандо Алонсо и на Фелипе Маса. Ще ги видите, предполагам, по-ясно и на екрана, където много хубаво се вижда как върху предната част, високо в зоната на носа, са разположени камерите при Фелипе Маса, докато при Фернандо Алонсо са ниско долу. И съответно въпрос е как се случва така, че има разлика в конфигурирането на автомобилите, дали по същия начин стоят нещата и в Red Bull, не е ли редно двамата пилоти да разполагат със съвършено една и съща техника във всяко едно състезание. По принцип, темата с избора на различни настройки, на различни конфигурации на автомобилите, мисля, че сме разисквали няколко пъти, но в конкретния случай, определено, да, по-високото разположение на камерите води до негативни ефекти при Фелипе Маса, повдигане на центъра на тежеста, също така, вероятно, по-висока турбуленция в зоната на предното окачване, но кой знае общата конфигурация на колата, каква е при Фелипе Маса и при Фернандо Алонсо. По някой път тези разлики в настройването на автомобилите са плод на самото желание на пилота. Нямам конкретна информация за това, защо в Ферари са избрали това разположение на камерите при Фелипе Маса и различно при Фернандо Алонсо. Самите предни крила са еднакви, просто избора на разположение на камера дава различна турбуленция назад към пода, към тавичката за чай под кокпита. Много, много, много елементи има. Тогава, когато има нов елемент в само един от двата автомобила, винаги се поражда напрежение. Смятам, че особено в настоящата ситуация, няма и как да се очудим, ако, примерно, Ферария и дори да имат някакви нови елементи, то те са само на колата на Алонсо. Това пак е част от онази тема за това дали трябва един екип да дава предимство на един от двамата си пилоти, в каква ситуация това трябва да се случи, кога и така нататък. Но действително интересно, много внимателно наблюдение от страна на Георги Караджов. Благодаря му за изпратените снимки, но пак казвам, не е задължително единия да има непременно негативен ефект от използването на един или друг елемент. Просто при разликата в пилотирането, при други разлики, които може да има в настройките на техните автомобили, една или друга конфигурация в предната част дава по-добри ефекти. Тъй че въпрос на различни варианти. По време на тренировките пък умишлено, често пъти пилотите са с различен вариант на предно крило, на задно крило, на настройка на окачването, за да се избере по-добрия от двата варианта. Карат с едно и също количество гориво, с едни и същи гуми и сравняват след това данните от двете конфигурации, прави си и комбинации между тях. Различни варианти съществуват, тъй че просто няма как пак да влезем в същата тая полемика за първия и за втория пилот. Със сигурност това, което чух от Алонсо на Монца, е, че Ферари през следващата година ще започнат сезона с еднакво оборудване за двамата си пилоти и в хода на шампионата този от тях, който има по-добри шансове, вероятно ще получи малко по-добри възможности за своето представяне и бързина в отделните състезания. Благодаря за вниманието и за това, че бяхме заедно. Надявам се скоро отново да продължим с вашите толкова интересни въпроси и след Гран-при на Корея.